Отсядаме в най-странните хотели, като хотел с роботи динозаври, хотел приключенски парк, подводен хотел и още, които напълно ще ви поразят. Летим към Сеул за първия ни странен хотел. Отвън изглежда нормално, но вътре те посрещат роботизирани динозаври, които реват към теб. Нека се надяваме, че няма да ухапе. Внимание, той има остри зъби. Това е наистина странно. Но не е толкова странно, колкото роботите магиосници на рецепцията. Те ни казват, че трябва да се регистрираме. И така, използвахме тази машина, за да вземем ключа за стаята си. Да, много странно, без хора. Насочихме се към асансьора, задържахме картата си за стая до четеца и автоматично засече етажа, който ни трябваше. След това отидохме в стаята си. На пръв поглед изглеждаше доста нормално. Но има таблет, който ви позволява да поръчате кърпи, халати, всякакви тоалетни принадлежности. И най-странното е, че роботът ти ги носи. Няма чакане, роботът прави всичко сам. Идва при теб, вика асансьора и дори чука на вратата ти. Здрасти. Взех кърпата. Това е само първият от многото странни хотели, които ще посетим, като хотел Лего, построен от тухлички, и хотел Аквариум с най-големия воден парк в света. На следващата сутрин в Корея тръгнахме към следващия хотел. Това е странен хотел в стил Кавай. Входът вече е супер сладък. Има и много малки пътета тук. Това място определено е детска градина. В стаята отново ни посрещна цяла група пътета. Хладилник пъте, чаша пъте, възглавница пъте. Има плюшени играчки навсякъде, дори на лампата. Но най-странното нещо е басейнът с топки точно в стаята. Знам какво трябва да направим. Странно, но готино. Наистина странно. Това е дискотопка. Мисля, че имам идея. Никога не сме виждали толкова странна баня. Всичко е направено от дърво. Дори и ваната също. Надявам се да не протече. След това напуснахме Корея и се отправихме към Дубай. И сега сме на път да изпълним мечтата на всяко дете. Ние отседнахме в странен хотел, който изглежда като направен от лего туклички. На входа виждаме, че всичко е направено от лего. Рецепцията е супер странна, пълна е с малки лего фигури. Докато приготвят стаята ни, можем да се забавляваме в огромна лего игрална зона. И сега най-накрая се отправяме към нашата стая. Невъзможно! Дискотопка в асансьора! Щом вратата се отвори, видяхме зала изцяло на пиратска тематика. Факла е направена от лего. В момента на истината отваряме стаята си. Не! Какво? Стаята напълно съответства на пиратската тема на етажа. Дори сме посрещнати от лего маймуна. Има също и маса, където можете да строите с блокчета. Ето нашата спалня, където всички ще спим. Чудя се какво има там. Добре дошли. Толкова е високо! Вие, момчета, вземете долното легло. Заплювам горното легло с Анджелина. Мисля, че вече сме пораснали за това легло. Изглежда, че само Глен и аз харесваме детската стая, но Тони и Хелън имаха друга спалня, която ги чакаше и изненада вътре. Това беше най-странното поздравление за рожден ден в живота ми. Огромна лего тухла ме поздрави. Това беше наистина странно. Има също така малка баня с пиратска глава и паяк. Тони тухла един паяк. Просто се шегувате с мен. Това е само първият от многото странни хотели, които ще посетим. Бъдете готови за още по-налудничави хотели. След като разгледахме стаята, отидохме в Лего града и намерихме гигантски модел на Дубай, направен от Лего. И това е миниатюрна версия на най-високата сграда в света, построена от Лего тухлички. Между другото, бяхме в този хотел в друг видеоклип. Гледайте го точно тук. След това решихме да се повозим на някои влакчета. Малко съм нервен относно това да се кача на този атракцион, а ти? Не. Нашия следващ странен хотел се намира в центъра на Дубай. В тази огромна, необичайна сграда ни посрещнаха с луксозен апартамент на 3 етажа с 3 огромни спални и бани. В никакъв случай. Точно като моята кожа на пълта. Най-интересната част е зад завесите. Изгледът от нашата стая се открива към ски курорт. Това е толкова странна и луда идея да се построи ски курорт с сняг посред пустинята. Това е лудост. Как донесоха сняг в пустинята? Но ако ви стане студено, има камина в огромната всекидневна.
Това не излъчва никаква топлина. Разделихме се по двойки, за да опитаме всичко. Да се позабавляваме, като изпробваме всички атракции. Той ни започна с каране в странна снежна буря топка. Добре, тръгваме. Глен и аз избрахме да се пуснем с тюбинг, но първо трябваше да се изкачим до върха. След това се качихме на планината с кабинков лифт. Странно е да караш ски насред пустинята. Това е наистина странно. Вярно. Аз ще отида първи. След като почти се сблъскахме с хора и проведохме бой с снежни топки, ни стана много студено и отидохме да си вземем пица и горещ чай в приятно кафене. Намираме се в леденото кафене и тук е наистина студено. Но е много готино и странно, че всичко тук е направено от лед и има всевъзможни ледени скулптури. Това е най-странното място, на което някога сме яли и е наистина странно да се опитваш да се стоплиш в хубаво кафене. Накрая ни донесоха пицата. Ура! Какво са на нас? Мама Мия, не видях това. Това е смета на Мама Мия. Толкова е странно да ядеш гореща пица в ледена пещера. Още по-странното е, че сме в пустинята. Сега е време за нашия следващ странен хотел. Отиваме от студентски курорт до средата на пустинята. Ще останем в малки къщички, напълно заровени в пясъка. Дори имаме животни и змии, които се разхождат около нас. Нищо освен пустини около нас. Къде ме заведе? След хотела в ски курорта, този хотел в пустинята беше напълно странен. Да, толкова е лудо, напълно е покрита с пясък. Това е буквално къща, построена в пясъка. Ако студувах там, сега направо се сварявам. Така че ще прекараме нощта в тези странни заровени къщи с една спалня и баня. Между другото, огледалото тук е поставено на наистина странно място. След обиколката на стаята излязохме навън, за да проверим какви необичайни занимания има тук. Докато мама и аз яздехме Камила, Тони и Глен караха сандборд. Това е лудост. Вчера карахме ски, а сега буквално караме сандборд. Карам сандборд! Беше необичайно да караме по снега един ден, а на следващия по пясъка. О, в средата на вълната имаме капан. Срещнахме и някои странни хора с... Here comes the ice blast, ready for the dawn! Когато падна нощта, отидохме да видим вечерното огнено шоу. Как не се страхуват да изгорят косите си? След вечеря срещахме ястреб. Прелетя през ръцете ни. Но това не беше всичко. Няколко часа по-късно щяхме да се возим на балон с горещ въздух. Виж колко е голям. Можеш ли да повярваш, че се издига на 400 фута във въздуха? Толкова е огромен, че кола трябваше да го задържа, за да не отлети. Качихме се в коша, мамо, страх ли те е? Мечтата ти най-накрая се сбъдва. Да тръгваме. Наистина е горещо тук. Когато излетяхме, беше страшно. Но колкото по-нагоре се изкачваме, толкова по-красива става гледката. Определено уникално преживяване. След това ще посетим дори по-странни хотели. Бъдете готови за нещо абсолютно лудо. Сега е време да напуснем Дубай и да се отправим към Черна гора за един още по-странен хотел с форма на гъба. Това е най-странният хотел, който някога сме виждали в живота си. И виж колко е високо. Гигантската гъба, скрита сред дърветата, е нашият хотел. Предполагам, че има толкова много дъжд тук, че тя е пораснала толкова голяма. Хайде да видим какво има вътре. Наистина е оформена като гъба. Дори лампите тук изглеждат като гъби. В кухнята има чайник, печка и малък хладилник. Въпреки че е празен, съмнявам се, че ще има гъби в него. О, боже мой, как стигна до тук? Айде. О, готове. О, слушай, не става. На втория етаж има спалня с 2 легла и някакви странни капаци. Какво е това? О, невероятно! Изглежда, че можеш да скочиш от тук. Ей, Глен! Ей, как е там горе? Тук е много топло. Решихме да си направим горещ чай, за да се стоплим и да си починем. И вие се пригответе за следващия странен хотел? Не насочихме се към Сърбия. Нашият следващ странен хотел е лодка.
Ще спим в хотел на водата. Да. Това е странно. Но най-странната част е как изглежда отвътре. Хайде да влезем. Надявам се всичко там да е от злато. Когато се качихме на палубата, не видяхме нищо интересно, затова слязохме направо в кабината. Изглежда наистина стара и малко зловеща. Когато продължихме напред, ни посрещна огромен бар. Това е лошо. Дори ключът за осветлението не работи. Да видим какво още ни очаква тук. Останалата част от лодката е просторен салон с дивани и спална кабина. Тук има куп странни картини и статуи. Все едно сме в залата на граф Дракула. Надявам се, че няма призраци. О, виж, там има лодка. Някога плавала. Леле, от коя година е това? Преди Христа? На звънец. Ако нещо се случи, можем... Аха, потъваме ли или какво? Тази лодка се чувства наистина стара и небезопасна. Просто се надяваме да не потъне докато спим. Това е наистина странен хотел. Но следващото обещава да е дори по-странно. Как може да стане още по-странно? От Сърбия се върнахме в Дубай за най-странния хотел от това видео. Ще останем в луксозния апартамент със свободно падане, с вътрешен балкон и огромен прозорец, който покрива цялата стена на хола. Как изобщо се затваря това? Но това място е високо 300 фута. Но това не е най-готината част. Ако слезете едно ниво надолу, ще видите Страхотно. спалня с изглед към огромен аквариум, пълен с риби. Вау! Ей, има акули, виж! Това е Kool-Aid. Невъзможно. Ще прекараме нощта в аквариум. И докато се къпеш, рибите те наблюдават. Не можехме да откъснем очи от рибите. Но виж това, нашата стая има собствен частен асансьор. Никога не съм виждал такова нещо. Отнема доста време, нали? След това отидохме на вечеря в подземен ресторант с една звезда Мишлен. Този ресторант има свой собствен гигантски аквариум, така че ядем риба, докато гледаме риби. За тези, които не знаят, звезда от Мишлен се присъжда не само за вкус, но и за качеството на съставките, презентацията и интериора. Да, това е бомба. Безопасно ли е това? Донесоха ни следващото ястие, а аз нямам никаква представа какво трябва да ядем. Може би е само за да му се възхищаваме. Толкова е странно. Не ми хареса. Питам се. Беше трудно да се различи храната от декорацията, защото всичко изглеждаше супер странно. И е още по-странно да ядеш риба, докато други риби те гледат право в очите. Легнахме да спим в хотела, защото утре ще ходим в най-големия воден парк с акули. Шегувам се! Всъщност е гигантски аквариум, но наистина отивахме към най-големия воден парк в... Ние сме до най-голямата пързалка в този воден парк и тя има най-страшното спускане. Готови сме да се спуснем. Нали, Анджелина? Не, няма да го направя. Катерим се на най-страшната пързалка. Притесняваш ли се? Няма да го направя. Но казаха отгоре, че единственият начин надолу е да се спуснеш по пързалката. Да тръгваме. Life could be a dream.